Повечето протеини на пазара не са това, което изглеждат. Кажи ми, колко от тях имат реален лабораторен анализ на всяка партида? Хидроизопрол на АХЕП е 100% хидролизиран суроватъчен протеин изолат. Най-чистата, най-добре усвоимата и най-прецизно филтрираната форма на протеин, създадена без компромиси. Обикновеният протеин преминава през дълъг процес на храносмилане, който изисква време и ресурс. Докато хидроизопрол е предварително разграден чрез ензимна хидролиза до малки и лесно усвоими D и 3 пептиди, които навлизат бързо в кръвообращението и които тялото по-лесно и по-бързо използва за възстановяване и мускулен растеж. Това е разликата между протеин, който просто изпиваш, и протеин, който наистина използваш. Без захар, нула, без глутен, без ефтини добавени аминокиселини вместо цялостен протеин, така наречения аминоспекинг, без гъстители и гуми, без подуване, защото няма концентрати, сметанови добавки и ненужни вредни филъри. Разтворимостта му е безупречна, консистенцията е рядка, такава каквато трябва да бъде на един качествен протеин, а не боза. Усвоява се за минути, действа веднага. Хидроизопрол е единственият протеин на българския пазар, който има независим лабораторен анализ за хранителните стойности на всяка една партида. Защо е толкова важно това? Защото много производители използват законното право на 8% разминаване между етикет и реално съдържание на протеини, както и въглехидрати и мазнини в състава си. А някои дори злоупотребяват с още по-големи разлики. Защото контролът на агенциите е само по етикет. Ние не правим компромиси. Произведен е сертифициран по GMP стандарт завод и тестван за забранени вещества, хидроизопрол е напълно безопасен за професионални спортисти, както и за всеки, който търси безкомпромисно качество. Хидроизопрол е идеален за хора на стриктни диети за редуциране на подкожните мазнини, за търсещите по-чисто покачване на мускулна маса, за онези с чувствителните стомаси и лактоза непоносимост, както и за всички търсещи оптимално възстановяване от интензивните тренировки, както и допълнение към твърдата храна за обезпечаване на адекватния дневен прием на белтъчини. Хидроизопрол идва в 3 вкуса: двоен шоколад, ванил сладолед, бисквитка и крем. Моят личен фаворит е бисквитката. Бъдете безкомпромисни с постигането на вашите цели и безкомпромисни с това, което консумирате. Благодарим ви за доверието.